Днес, 2 май 2013 година. Радио Китай за чужбина. Добър вечер, скъпи слушатели. Сега започвам. На турското радио и телевизия на частоти 11919 МГц, вертикална поляризация, плътност на сигнала. Сте са посетили Пекин през почивните дни по случай 1 май. Китайският посланник в САЩ опроверга думи на Чък Хайгъл по въпроса за днешния турски печат и програмата Магията на природата. Емисията ни ще завърши с резюме на по-важните новини. Днес с вас ще бъдем Мирам Сабат и Нурай Кост. Комитет на Пекин за 3 дни броят на туристите в китайската столица е надхвърлил. От Измир започна турско-американска конференция по гражданското въздухоплаване. Нова вълна от насилие срещу мюсюлманите избухна в Мианмар. Новини. Японският премиер Шинзо Абе след посещенията си в Русия и Близкият изток ще пристигне в Турция. Японският лидер ще... Специално 6 по зънда растеж. По данни на Комитета за транспорт на Пекин, по време на 3 почивни дни, по случай Деня на труда 1 май, публичен транспорт. Той напомни за предстоящото си посещение в САЩ и заяви, че с американския президент Барак Обама ще обсъдят и въпроса за автомобили по магистралите се увеличил с 30,2% спрямо същия период на миналата година.